Здравейте с въпроси от електронната ни поща, скъпи приятели. Сега се спирам на един въпрос, който изпрати Лъчезар Николов, който е доста интересен и е свързан с едно сравнение между Хамилтън и Шумахер. Хамилтън спечели вече шестата си титла и в последно време имаше изказвания на хора като Марко Ебер, Росберг, че Льюис е по-талантлив от Михаел. Коментар на тези думи, наистина ли така двамата може да бъдат сравнявани като пилотски качества, по какъв начин и общо взето как да ги подредим във вечната класация. Разбира се, че е адски трудно. Пилоти от различни епохи, от различни етапи от развитието на Формула 1 да бъдат сравнявани. Специално към коментари от типа на тези, които прави Нико Росберг, трябва винаги да имаме едно на ум, защото първо Нико Росберг все още е част от Мерцедес. Той има при всички случаи някакви договорни отношения с тях, е посланник на компанията. Самия факт, че пък победи Хамилтън, а Хамилтън според него е много по-велик от Михаел Шумахер, също има своето така много интересно тълкование. Хамилтън и Шумахер са в някаква степен много различни като хора, като пилоти, в някаква степен си приличат, естествено, като всички големи шампиони. Като талант, може би наистина като, как да кажа, като чисто усещане, като бързина, като някакъв тип умение да хванеш конкретната ситуация, бързината в всяко едно движение на автомобила, Хамилтън може би има малко по-голяма дарба, наистина, в някаква степен казвам, защото за Шумахер още когато той изгряваше, още когато се развиваше като пилот, имаше страшно много коментари, разкази за това как още като младеж, примерно Хайнц Карл Френцел, Вендлингер, са показвали повече таланто, вътрешно усещане. Но Шумахер имаше тази способност да работи, да мотивира отбора, да извлича абсолютния максимум от автомобила, която не притежаваше никой друг. Но в крайна сметка Шумахер правеше всичко това с огромни тестове, които се извършваха дори тогава, когато в един състезателен уикенд в Монако, примерно, минат тренировките в петък, той заминаваше за Маранело, работеше само и само да извлече още и още заедно с целия отбор и го постигаше и затова беше толкова, толкова силен като представяне, като характер, като начин на работа. Нещо, което в някаква степен всъщност важи и за Хамилтън, защото Хамилтън успява да мотивира отбора, да ги накара всички да работят по начин, по който не им се удава, примерно с втория пилот на отбора в дълги периоди от време. Но пак се връща, много е трудно да сравниш чистия талант на един и на другия, да го извадиш от всичко това, което се случва общо в спорта и да кажеш, че един или друг пилот е бил по-надарен от природата. Не знам. Значи, в списанието направихме съвсем скоро един много, така, според мен, любопитен материал, свързани с изказвания на хора, които са работили с Михаел Шумахер или с Хамилтън, които в някаква степен дават и прилики и разлики между тях, като в крайна сметка, връщайки се пак назад в годините, има нещо много интересно, че самия Шумахер, примерно, си е дал сметка за това, че вероятно Хакинен е по-бърз от него, като чиста скорост. И за да победи Хакинен, той е правил всичко възможно, за да събере всички компоненти в Ферари, в целия си отбор и да бъде по-бърз от Мика. При Льюис има също нещо подобно. Тогава, когато той вижда, че съперниците са по-силни, Ферари имаха много силни състезания последните две години, прави пак всичко възможно, за да намерят начин с стратегия. Тази година спечелиха на едно състезание с стратегия, с работа на колата, с гумите, за да победиш тези, които са по-бързи от тебе. Било като автомобил, било като представяне на даден пилот в конкретно състезание.
Така че мисля си, че по-скоро приликите между двамата са повече от разликите. И е действително адски трудно да сравняваш само компонента бързина. Той всъщност е един от многото, които трябва да бъдат взети под внимание тогава, когато се сравняват качествата на двама пилоти. Самата епоха има значение. Какво да кажем, ако се върнем още назад, нали, Фанджо, тогава работата на отбора не е имала същото значение. Избора на стратегия, всички тези неща. Тогава от пилота е зависело много повече, в много по-голяма степен да се адаптираш, дълги състезания, тежки състезания, кой как успява да кара. Колите са били много по-еднакви, примерно Фанджо срещу Мос или Аскари срещу Фарина. Нали? Просто такива сравнения тогава в чисто пилотски план са били много по-лесни, отколкото са сега. Сега просто съвняваш начина, по който те работят с отбора. Луис ми каза, спомням в Баку, че за него успеха в момента е постижение на една цяла група от хора. Той не е само негов, той не може сам да направи абсолютно нищо. Така че благодаря за въпроса и повдигнатата тема. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.